Добро утро, драги зрители! Намираме се пред паметника на Съветската армия, където преди минути започна кампанията "Книги с мед". Вчера кампанията е започнала от Пловдив, а следващите дни ще мине през Плевен и Бургас. Кампанията подпомага рециклирането на пластмаса. Ако участниците донесат 1 кг пластмаса, в замяна ще получат книга. Тази година акцентът на книгите е върху приключенската литература. Едни от заглавията, които ще се предлагат на щанда зад нас тази година, ще бъдат "Дивото заве" на Джек Лондон, "Приключенията на Том Сойер" на Марк Твен и специално ново издание на "Магьосникът от Оз". До мен е Божена Радушева, студентка по право. Здравей, Божена! Как подкрепяш кампанията днес? Днес съм малко пластмаса, като се надявам да получа някоя книга, пък може и повече. А коя книга би желала да получиш в замяна? Пролетните приказки на Андерсен, понеже искам да ги даря за дом за сираци. Избрала съм дом за сираци, понеже децата там са лишени от родителска грижа и внимание и всяко дете заслужава книжката на Андерсен. Мислиш ли, че кампанията "Книги с мед" може да стане традиция за в бъдеще и защо? Абсолютно, с тази кауза се подкрепя както опазването на природата, така и разпространението на книги сред хората. Днес има крещяща нута както и от четене на книги, така и от рециклиране, така че съм с две ръце за каузата. От сливи за смет към книги за смет. Мотивът от приказките може би се е променил с времето и то към по-добро. Днес рециклирахме пластмаса, за да получим книги. А може би с книгите ще успеем да рециклираме и сърцата си.